Така основно чата бяха тук и ние ще играем в моя сервер. Аз пък в моят най-любим свят, който е самотният нечук. Има ли са, кой ми влиза от акаунта да се признае? Защото виждам някакви коментари, които аз даже не мога да си обясня час. Аз наистина не съм ги писал. Аз чаках да аплодна това видео. Точно като го така. Като го аплоднах, видях тия коментари, омага. Някакъв ден. Сега на български ще съм, не знам. Няма съм на български този път. И да видим в какво стана с фирмата. Как беше? Не, това ли беше фирмата? Да, ето е фирмата. Фермата за картофи. Картофа явно ще се включим и да видим дали са пораснали. Да, пораснали са. Няма да ви убивам все още. И всички, айде, искаме едно малко. Искаме едно маничко. Ай, благодаря. Остало нощ бе. Остало нощ бе. Чек, имам ли кол? Трябва да... Така. Този вилижер защо? Така е там. Само че аз не се да го закритя. Мисля... Само че не знам чет. Не знам, но сега днеска май ще купаме. Копаме. Така. Почвай. Така. Като и вече мога да го махнем. Така. Тука. Не знам какво. Значи във всеки вилич... както казах в четвъртия епизод днес, ще направим българска къща. Имам предвид под българска. Имам предвид, че ще я направим с българското знаме. Така. Само че ми трябва айрон, който аз нямам. И май трябва да покопкаме. Или пък да читнем. Не, няма да читнем. Между другото, има яма. И ако е закрили... Чекай. Защо моят кон не се движи? Чекай. Така, давай. Не бе. Ето тук да се. Ето тук, че е новия дом. Така. Опа, не. Така. Ще правя... да, ще копкаме, само че не знам на кое мина. На мен трябва айрон. Така, ще питам... И моля ви се, кажете ми, кой е влизал от акаунта ми? Така, за всички ще ме питат, не съм аз. Всички ще ми кажат, не съм аз и завърши се един виновен, ще се окажем. Ето го. Вижте кой е тук. Не! Аре бе!
И още едно зомби. Повелича зомби. Бам. Бам, бам, бам. Едното даже падна. Така. Ау, крипър! Крипър, добре, че го забелязах. Крипи, не! Ай, сбуквай! Ай, сбуквай! И умирай си, бе, космат. Пая. Така. Имаме още айрон. Колко 9 айрон. Може да ми стигне, но тук има лава и искам да я. И още айрон, разбира се. Само че трябва да се паза чай. Ай! Къде ме видя, бе, ей? Аре, изпуфай, бе! Ей, тъп скелет! Спри! Бе! Ех! Ама щеш да ме уби.
отиваме в моята къща. Тук е Дейвид или както се казва там. И тук мога да се спека... Айде, като се пече. Така я да идем. Така. Самата къща, както казах, ще е нещо като така. Така. И разбира се, както виждате, даже отръчвам. Опа, нахлед се. Аре бе! Пашли се. Ти шегуваш се, бе! Това е дървото, което аз чая да отсека и аз съм махал моето дърво. Аре бе, брат! Сериозно бе! Махайте се от моята гора. Ще ми трябва абсолютно много дърво, защото така, 2 стака и 18 лао. Така, може би толкова дърво ми стига, не знам, ще отска и още. Какво прави тука, бе? Какво
направят тия зомбита в моята къща, бе? Не. Уоу, колко ме начекли път? Еми 16 минути пак стана. Ти пак ли си тука, бе? Чувам да тропат. Да тропат в... на някои врати, я да ги... Не те умръхме. Ето го, бе. Ето го нашия хубав човек. Малкото зомби, Какво правиш тука, бе? Смешник. Смешник. Майко, колко зомбите иска да ме нападнат, ама не могат. Станах 20 лева. Леко. Чегуваш се, бе. Ти си се топнал там. Сега ще изкарам. Айде, умирай. Не! Не, бе, какво му прави, бе? Какво му прави той, бе? Окей. Чуете. Но тук трябва да му чика, защото тъпе крипър го направи. Какво ще направи? Да. Сега ще почвам къщата. Още взето, чакайте. Трябва да събера и такова обикновено дърво. Само че аз не знам от бирч или от такива. Бирча ми... Бирч. Добре, бе! Ама... Големия гаден... скелет. Така. Още малко. Колко ли ще ми трябва, ако ще е голяма къща, още малко ми трябва. Още два слоя, т.е. още два. Дай почваме. Колко е ти са? 4, окей. Мисля, че той. Както казах, е там на пига, е там, дето е и прасенци. Тък му до мината, само че не знам на колко места трябва ми лопата. Трябва ми лопата, защото аз от много време нямам лопата и се дразна. Пък и брадата ми свършва и трябва ми още едно. Колкото съм. Майко, толкова много букуци нося. Толкова много букуци нося. Ако ще я правя... Да. Лопата. На лопата дойде.
Така. Така. Ами, явно ще... Венделинки... Чекай. Не бе, Вики, те са както в София до Мало. Пълно добит на пуснати 10 места, нали? Разбираш ли? Да. Чакайте, бързо. Майко, то ще е много дълъг епизод и май ще се рекордва много, така че... Рано или някак не знам, чакайте някакви... Ти за един ден Чайте, значи... Да не пита за изненада, да пита ли? Те кога ще се върнат? Тоест тя. Ето казах, още ще е голямо. Майко... Така. Малко... Не. Значи, и той ще го прави от вълна. Само, че... Не знам... Вълната.
Чай, да видим. Колкото мога. Да, окей. Значи е равно. Знам, че... Така, окей, това беше за този епизод, май другия път ще го правя, майко. И добре, да ви хареса клипът и чао-чао.